Образование. Някои хора казват, че ученическите години са най-хубавите в живота. Ако не са най-хубавите, то със сигурност са много важни. Обучението е задължително в Англия от 5 до 16 години. Около 93% от учениците получават безплатно образование. Останалите 7% посещават частни училища. Основно училище. Основните училища са за възрастова група от 5 до 11 години. Във всеки клас има средно по 25 и 27 ученика. Една от целите е да подготви учениците да четат добре и да боравят с числа. Обикновено посещават от 1 час на четене и писане и 1 час на математика всеки ден. В Англия има компютри във всички училища. Всъщност средно по 16 в основните училища. В средните училища цифрата скача до над 100. Много от това оборудване е закупено с пари, които училищата и родителите събират на специални мероприятия и чрез спонсорство. Средно училище. Децата тръгват на средно училище от 11 години. Обикновено носят униформа, която включва риза, вратовръзка и специално сако, което наричат блейзър. Но често е просто пуловер и панталони в определен цвят. Повечето учебни дни започват в 8:45 и завършват в 3 часа. Много ученици остават за обяд и си носят сандвичи или обядват в училищния стол. С изключение на Шотландия, държавните училища в Обединеното кралство следват национална учебна програма. Най-голямо внимание се обръща на трите основни предмета – английски, математика и наука. Има общо държавни тестове за всички навършили 14 години по тези предмети. След 14-та си година учениците изучават предмети като информационни технологии, дизайн и технологии и съвременен чужд език. Изпити. След като навършат 16 години, учениците държат GCSE изпити. Около 70% от учениците след това продължават с образованието си и специализират по 3 или 4 предмета. Те могат да държат изпити за AS ниво след година и на 18 те държат изпити за A ниво. Учениците могат да изберат каквото и да е специалност, в който и да е университет, но трябва да са придобили преди това нужните квалификации, за да бъдат приети. Между училището и университета някои ученици си вземат свободна година, за да придобият практически познания чрез стаж или просто да пътуват. Висше образование. Всеки един на 3 ученика продължава с висше образование. Или в университет, или с професионална квалификация, примерно по инженерство или туризъм. Квалификациите стават все по-важни, но да отидеш в университет струва скъпо. Родителите трябва да плащат годишните такси и да покрият останалите разходи за децата си. Много от тях не могат да си го позволят, така че учениците са принудени да взимат заеми. Добре известните с традициите си университети, като Оксфорд и Кембридж, са познати в целия свят. В повечето големи градове има поне по един университет. В большинството университети се преподава лекции и семинари. Студентите се трудят здраво, но и се забавляват много. Животът в университетът е весел. През първата година студентите често живеят в стая в общежитието на университета. След това си намират квартира в града.
Има много клубове, към които могат да се включат. И спортове, които да играят. В края на следването си, учениците държат последните си изпити и завършват.